лесно да си мисли, особено ако си от Перник. При това положение усещаш тежестта на короната с двойна сила, толкова двойна, че все едно короната е направена от чист винкел и поръсена с черни въглища. Айде ме, Милено, здравей! Добро утро, Ленче! Добро да е, Миленче! Нещо не забелезваш ли при мене? Измила си си косата ли какво? Не! Оскубал си веждите! Не бе, Ленче, бе, нещо друго бе! Хайде, казвай, само ме мъчиш и се дразня! Абе, Ленче, бе, вчера станах мис Перник! Тапа! А тапа? То в Перник и куче да видите и го правите веднага мис. Абе, да, бе, да! Тоже искам да кажа, че вече имам какво! Гола фотосесия в списание на корицата! Въобще не ме интересува. Така ли? Да. Добре. Айде, щото си ми приятелка, един автограф. Само щото си ми приятелка. Заповядай. И колешка. Да, ще не ми интересно. Така ли? Да, си подпра бюрото с тази глупост. Добре. Ехо! Еми, Ленче! Заповядайте! Добре, за един печат съм. Разбира се! Мис Перник в услуга на обществото! Заповядай, мило момче! Не си. Моя! Заповядайте, мис Перник ще обслужи всички, защото е отворена за обществото! Добър ден! Добър ден от мис Перник! Един подпис, може ли? Подпис на мис Перник си е направо автограф! Заповядай! От мис Перник! Абе! Абе, мабе! Мис Перник, да. Като си толкова услужлива, що не ми разтриеш краката малко? Да фанеш да ги манеш тия гуджури от тука, че като юстим един така, че се претръкориш през столу! Какво ми ги буташ ти на такова? Просто кеса, гад, смрад, бабите! Току-що те записах и утре го пускам на Пернишката ви глупава телевизия и ще ти отнемат веднага короната. Ленче, не ме стигме, стиг с този телефон! Моля те, няма да го направиш, няма да го пустиш! Няма да го пусна, ако ми разтриеш малко краката. Започвай, айде! Добре, Ленче, ти майка ти баща, веднага ще ги... Лякай отдолу, почвай да разтриваш. Веднага, Ленче! Хоп! Ап! Ама, Ленче, няма да го пуснеш! Мачкай, мачкай! Това ли ти е? Е, това е! Къде искаш още? По-нагоре! Ленче!